наречете ме по-глупави, че сме такива в Стара Загора, обаче нашата песен се ясна и простичка да така. Няма мое, няма твое, света те берое. Това е песента. Това е песента. Аз имам, братче, едни 5 куплета, докато се стигне до първия куплет, това е първо загрявка. Една песен само научих на Левски, това е най-следната, даже не е много песнопойна, по-скоро като стих, че някакво излиза то шефа на гитката отпред и ги почва момчетата. Готови ли сте, момчета? И всички, готови сме, да! И почва песента. Капецата на небето! Синьо! Той е синьо, ама аз седа така отстрани, си викам, бил майката, викам, какво общо има това с мача? После си викам, не, има сигурно общо, сигурно пича иска да ги подкрее момчета. Иска да ги подкрее малко, да им загрее мозъците, да може да почнат да работят тези мозъци на бързи оборочни. Само момчета веднага почват да се напрягат, такива се сещат какъв е стана небето. Някой, ако не може да се сети, ще припише, погледни нагоре, ще се сети, ще загрее такова и всичките тогава вече силецата на небето и пича отпред седи и му се вярва на човека. Две сълзи така се скачат. Вик се, баси умните момчета, имам хора. Баси умните момчета и плаче така. И е доволен пича, че знаят момчета какъв е стана. Доволен е, но не е задоволен все още. И ги продължава нататък вече с по-трудни въпроси. И пича продължава. А капецата на морето! И аз седа така си викам, баси майката. Това пък по-общо има с мача. Си викам, не, пича много. Аз съм просто стара пича, обаче наистина ги знае нещата, защото пича се е казал, момчета ги подгрях, само че небето могат да препишат. Морето трябва само на мозък да разчитат през цялото.